Добре дошли в Компасът на модерния будител. Обсъждаме реални проблеми в образованието, работещи решения и как да подкрепим младежите на България да бъдат най-добрата версия на себе си и да реализират потенциала си. Здравейте, колеги, и добре дошли в това видео, посветено на темата за лична ефективност и управление на време за учители, работещи с деца, директори, училищни психолози. Ще засегнем 4 ключови елемента за управление на време за всички, които работят с ученици. На първо място, това е дизайн на деня. По какъв начин да управляваме времето и енергията си, така че да имаме повече време и енергия. На второ място, това е структура на учебната програма и на часа. Как да планираме така, че с едно планиране да сме готови седмица, а защо не дори месец напред. На трето място, профилът ни като педагог. Всеки педагог има различни силни страни и на базата на тези силни страни може да бъде по-ефективен и да му отнема по-малко време да си върши работата. На четвърто място, това е по какъв начин да възложим смислени задачи на учениците, така че те да бъдат активно включени в учебния процес, пък ние да си починем малко. Не е експлоатация на детски труд. Всички изследвания показват, че човек учи, когато е активно ангажиран в процеса. Да започваме. Целта ми на края на това видео е следната. Всеки един от вас да има поне един сутрешен ритуал или протокол, който да му помага или да й помага да има повече енергия. Да има идея по какъв начин да планира часовете си, така че планирането да отнема по-малко време. Да е наясно със своя педагогически профил и как може да го използва. И не на последно място, по какъв начин можем да възложим повече задачи на учениците, така че те да ни помагат в учебният процес. Това е моята цел за вас. Кое от тези 4 неща е най-важно за вас? Преди да продължим, имам една огромна молба към вас. И тя е да се абонирате за канала. Ако все още не сте го направили, моля ви, абонирайте се за канала и споделете това видео с колеги, на които може да бъде полезно. Нека започваме. Започваме с първият елемент, а именно дизайн на деня. Тук ще поговорим за основни инструменти за това по какъв начин да организираме времето си и как да управляваме енергията си, защото всички ние имаме 24 часа, разбира се, преживяваме ги по субективен начин и времето в известен смисъл е извън нас, но това, което можем да управляваме е нашата енергия и задачи. Ще ви дам съвсем конкретни насоки. Преди това обаче ми се иска да споделя нещо. Много от вас може би знаят, други не, освен преподавател, обучител на учители, бивш преподавател, обучител на учители, аз съм и кариерен коуч. Като кариерен коуч, една от основните теми, по които работя с моите клиенти, е именно личната ефективност. Как да управляват задачите си. Работя с доста мениджъри и собственици на бизнес и виждам паралел между тях и учителите. Смятам, че това са професии, които са на първа линия. Какво означава това? Това са професии, които работят и взаимодействат с хора всеки ден, които жонглират между много различни задачи. Всеки ден. Но също така една и от професиите, които изискват от нас да бъдем непрекъснато подготвени или по-скоро непрекъснато да се развиваме. Нещо, в което съм лично убедена, е, че най-добрите учители, а честно казано и най-щастливите учители, най-успешните учители са именно тези, които се развиват и които пробват нови неща. Защо ви казвам това? Защото тук ще ви предложа някои от техниките, които работят с мениджъри и с собственици на бизнес. Защо? Защото виждам този паралел на работа с хора и жонглиране между много задачи. За да не ви отегчавам и за да може да бъде максимално практично, ще обърнем внимание на 3 елемента. Сутрините, вечерите, приоритетите и големите камъни. Всичко започва от сутринта. Сутринта обаче започва от вечерта. Защо това е важно? То не само присъства в цялата литература за личностно и бизнес развитие, но има вече много изследвания, които потвърждават важността на това по какъв начин се будим сутрин и какво е качеството на съня ни. В най-общи линии решенията, които вземаме, дали сме изнервени, дали имаме сили през деня, зависи от качеството на нашия сън. Затова лично аз практикувам 2 изключително прости неща. Като казвам изключително прости, това не означава, че са лесни и наистина ми отне време преди да започна да ги практикувам последователно, но бяха голяма промяна за мен. На първо място, никога не вечерям след залез
И на второ място, старая се час-два преди да си легна да бъда на максимално тъмно и по възможност да не гледам устройства, поне не устройства, които са много близки до мен. Знам, че тези на пръв поглед прости съвети всъщност са трудни за изпълнение, но истината е, че това ни дава обратно време, енергия и здраве. Вечеря преди залез или не много след залез и последните няколко минути, час преди лягане максимално тъмно и също така с минимално екрани. Това ми позволява да имам добро качество на съня. Тъй като следя съня си както с телефон, така и с часовник, забелязвам, че тогава, когато спазвам тези правила, качеството ми на съня е много по-добро. И тогава имам повече енергия, дори и да вляза в конфликт или в трудна ситуация, не се изнервям толкова лесно. Така че сутринта започва от вечерта. Освен тези две прости техники, които подкрепят качеството на съня, има нещо друго, което използвах, когато работех в англо-американското училище, за което между другото можете да прочетете и в статията под видеото. Използвах техниката да приготвям всичко от вечерта. Приготвях си дрехи, бижута и чанта, така че само да стана, да имам време за сутрешния си ритуал и да тръгна. Защо ви казвам това? Сигурна съм, че повечето жени, които слушат, ще се свържат с това, но понякога буквално закъснявах за работа, защото се чудех какво да облека, или установявах, че нямам обувки, които да си отиват с дрехите, които съм избрала, или пък се чупеше някоя обица и всъщност цялото това нещо, цялото това завъртане около това да се облека, а имайте предвид, че аз ходех на работа без грим, ми отнемаше много време. Когато направих тази малка промяна, работейки в англо-американското училище и бидейки бъс монитор, понякога трябваше да събирам с бусче децата от цяла София, ставах в 5:45. За да мога да имам малко време за себе си и да се настроя за деня, подготвях нещата от вечерта. С което стигаме до сутрешният ритуал или сутрешният протокол. Сигурна съм, че много от вас са готови да спрат видеото и си казват: кажи как да планираме уроците, че да имаме повече време, как да проверяваме по-малко домашни, как да проверяваме по-малко контролни. Всъщност, единственият начин да направите промените така, че да имате по-малко работа, е да имате повече енергия сутринта. Защото каквито и техники, методи и съвети да дам, за да ги приложите, за да направите промяна, имате нужда от енергия. Защото всички ние сме свикнали да имаме едно така наречено ниво на закотвяне. Какво означава това? Това е нашата поведенческа хомеостаза. Мозъкът ни се стреми да използва минимално енергия. И в този свой стремеж той не обича промяната, не обича създаването на нови навици. Защо? Защото му костват най-много енергия. А органът в нашето тяло, който консумира най-много енергия и калории, това е мозъкът. Точно за това, ако искаме да направим нещо по различен начин, така че да имаме повече време, в началото ще имаме нужда от енергия. Тъкмо тук идват сутрешните ритуали или протоколи. Ще ви дам няколко много кратки идеи. Първото и най-важно нещо, което буквално промени играта за мен, беше тъй наречената креативна работилница. На някой от вас това може да им се стори абстрактно, езотерично, но трябва да ви кажа, че съм го пробвала с мениджъри, които работят с над 100 хора под тях, 100 души под тях. И с хора, които са на доста висока позиция и които са много скептични. И това нещо работи за тях. Какво е креативната работилница? Когато се събудим сутрин, точно преди да отворим очи, буквално за 30 секунди, или да се свържем с нещо, което ни носи позитивно усещане, или да визуализираме как част от деня ни минава добре. И тук искам да ви издам една тайна, която няма да ви хареса. Да се свържем с нещо, което ни носи позитивно усещане, не означава да си помислим за нещо, което трябва да ни носи позитивно усещане. Работих с един колега коуч, който сутрин си мислеше за децата си и се чудеше защо това не му носеше позитивно усещане. Защото въпреки, че той обича децата си, всъщност мисълта за децата му води до тревога. Дали се справят добре в училище, защо са им паднали оценките и така нататък. Тоест, рано сутрин да мислим не за нещо, което би трябвало на хартия и по правило да ни носи позитивна енергия, а нещо, което наистина ни носи усещане за лекота, изцяло освободено от притеснения. Или да визуализираме как част от деня ни минава добре.
Второто нещо, което промени играта за мен и което практикувам от близо 6 месеца, е всяка сутрин да гледам към слънцето или ако има облаци директно, т.е. в посока на слънцето или директно към слънцето, ако има облаци, за 30 секунди. Това стимулира производството на кортизол и допамин и ни дава повече енергия през сутринта. На първо място, преди да отворим очи, креативна работилница. На второ място, гледане към слънцето за буквално за няколко секунди, може да е за 30 секунди до минута. На трето място, нещо, което също работи много добре за мен, това е студения душ. За мъжете може да е изцяло студена вода, за жените е добре да бъде около 12 градуса, т.е. микс между студена и топла вода. Трябва да ви кажа, че дните, които започвам с студен душ, са дните, в които съм най-продуктивна. Така че имаме креативна работилница, гледане към слънцето, студен душ и последно много малка физическа активност. Спомням си, че когато ставах в 5:45 сутринта, ми се струваше невъзможно да отделя време за какъвто и да е сутришен ритуал или протокол. И се оказа, че ми отнема буквално, може би около 30 секунди, преди да си отворя очите, да визуализирам как част от деня ми минава добре и да се чувствам добре. Тук емоцията е много важна. Понеже по това време слънцето не беше изгряло, така или иначе студения душ се случва, защото душът сутринта се случва. И след това правех нещо, което буквално ми отнемаше не повече от 2 минути. Раздвижвах всички свои стави и правех 10 клякания. Това е изключително лесно и отнема много малко време. Това е първата част от дизайн на деня. Защо и отделям толкова много време? Защото всичко останало е изградено на тази основа. Ако нямате енергия, ако нямате мотивация, ако не сте в добро настроение, има много голям шанс да не приложите всичко останало. Вторият елемент от дизайн на деня, това са тъй наречените приоритети и големи камъни. По какъв начин са релевантни те за учителите? Сега ще видим. Какво са приоритетите и големите камъни? За учителите приоритетите, това са целите, които те имат всеки един клас, на който преподават. Знам, че тук ще извърнете очи и ще кажете какви цели, той има толкова много документи, толкова много бюрокрация, толкова различни часове, това е ужасно. Колеги, искам да ви кажа, че няма как да имаме адекватен образователен процес без цели. Знам, че много от вас искат стратегия, която веднага да им помогне и веднага да реши всичко. Само че представете си как вие реагирате, когато вашите ученици искат да разберат как могат за 1 час без много усилия да научат цялата математика за 10 клас. Няма как да стане. Тъкмо затова, когато говорим за приоритети и големи камъни, нашите приоритети са целите, които имаме за нашите ученици, за класовете или групите, с които работим. Това са нашите приоритети. А големите камъни са другите важни неща в нашия живот и работна среда, като например край на учебната година, подготовка на тържество за 8 март, спорт и така нататък. И защо това е част от дизайн на деня? Защото вярвам, че колкото и ангажиран график да имаме, можем да отделяме 20% от времето на нашите приоритети или на целите, които са свързани с всеки един клас. И тук ще кажете, ама как 20%, ама те идват на проверки, ама то утроло, толкова много безсмислена бюрокрация. Разбирам ви. Да, аз не съм работила в училище, което е по МОН, но ще ви кажа какво ми се случваше, когато бях бус-монитор и заместващ учител. Понякога ставах в 5:45, за да обиколя всички крайни квартали в София, за да съберем деца за училище. Появявах се в училище в 8:25, за да открия, че има 3 отсъстващи колеги. И макар самата аз да имах само 3 часа в този ден, се оказваше, че освен тези 3 часа, трябва в първия час от 8:30 да покривам един колега и от време на време да отивам и в друга стая, за да покривам друг колега, който отсъства, а те са ми принтирали по един урочен план на английски. И въпреки, че имам само 3 часа, всъщност водех цели 6, защото бях заместващ учител. И дори така успявах да планирам. Как? Именно с тези 20%. Да, не всеки ден е такъв. Точно за това дните, които не са такива, първото и най-важно нещо, което правех, е да заделя максимално голямо количество време или максимално голям блок от време, но не повече от 90 минути, в което да работя за това как този месец ще постигна часовете за съответният клас.
Това ще видите и във вторият елемент на лична ефективност, а именно как правим програма и дизайн на часа за ученици. Какво обаче е важно на ниво дизайн на деня или на ниво управление на време да разберем? Ако си кажем, че нямаме време или нямаме възможност да отделим 20% на седмица от работното си време за планиране на това как да постигнем учебните цели, това, извинявам се, но просто не е истина. Да, то може да е истина за една седмица или за един месец, но в рамките на учебната година, уверявам ви, всеки може да отдели това време на тези приоритети. Сега, какво обаче представляват тези приоритети? За съжаление, българската образователна система е безцелна. Какво означава това? Макар ние да имаме разписани някакви цели, начинът, по който се случва учебния процес, доста често не е воден от цели. Затова смятам, че едно от най-важните неща, които е нужно да направим по отношение на програмата и на структурата на часа, е да имаме цели за годината, за срока и за месеца за всеки клас. Затова във втората част. 20% отделяме на приоритетите и след това отделяме между 10 и 15% от времето си на големите камъни, на нещата, които са извън тези приоритети и са важни. Тук някой ще каже, да, ама тя директорката много ме натиска да направя това, да направя другото. Разбирам ви и съм убедена, че ако просто тръгнете с нагласата, че е възможно да лимитирате времето на всичко, което не е планиране на учебните цели до 15%, освен разбира се преподаването, това е напълно възможно. Лично аз, когато преподавах, използвах Google календар. В Google календара си виждах часовете си и виждах времето, което е свободно. Стараех се да блокирам поне 2 блока от 90 минути за планиране, за моите приоритети, за целите, за класовете ми в Google календара ми и 1, 2 или 3 блока от по 20 и 30 минути за други приоритети, големи камъни, което може да е свързано с това да изкарам някакъв онлайн курс, да прочета книга, да проверя контролни. С това стигаме към вторият елемент на личната ефективност и управление на време за учителите, а именно учебната програма и структурата на часа. До тук говорихме за това колко е важно да се събудим с енергия и да подсигурим да имаме енергия през деня, за да можем да имплементираме или да приложим промените, за които говорихме. Говорихме и за това колко е важно да отделяме 20% от времето си на това да планираме как ще постигнем учебните цели за всеки един клас. И споменахме темата за тъй наречените големи камъни или важните приоритети, които не са свързани с тези учебни цели, като организиране на събития, минаване през обучение, прочитане на книги, проверка на контролни. И за това колко е важно всичко това да присъства в нашия календар. Тук стигаме до вторият много важен компонент от личната ефективност за учители, а именно планиране на програмата и структурата на часа. Това видео ще стане поне 5 часа, ако разкажа всичко в подробности, затова под него можете да намерите 2 безплатни наръчника. Как да правите цели за часа и как да структурирате часа си. Тук само ще ви кажа следното нещо. Аз работех в училище, в което нямаше учебна програма, защото нямаше МОН. И ми се наложи буквално да създам и да напиша цялата учебна програма. Да, истината е, че в началото инвестирах малко повече време в това. Но дойде един момент, в който имах толкова солидна учебна програма, че реално не планирах. Чуйте ме много добре. Последните 3 години от опита ми като учител аз не планирах. Не планирах часовете, защото всичко беше супер солидно и много добре работещо. Ученици с дислексия, в спектъра на аутизма, ученици без никакъв интерес по предмета ми се справяха много добре, защото програмата беше бетон. Какво означава програмата да е бетон? Започваме с глобалните цели. Каква е глобалната цел на този предмет? Накрая на биология в 9-ти клас какво учениците могат да правят самостоятелно? Да разбират функциите на различните системи в тялото, как те си взаимодействат и как се отразяват на различни здравословни състояния. Когато си погледнат кръвните изследвания, да имат представа някои от компонентите какво са и какво означават. Каква е целта на математиката за 10-ти клас? Накрая на годината учениците да могат самостоятелно да боравят с тези математически уравнения и задачи и да ги решават, за да може, например, да предвидят, ако инвестират на борсата, какво могат да спечелят или да го изчислят. Какво е
каква е глобалната цел на учебната година за този клас. След това разбивам тази цел на две. Какво трябва да се случи първия срок и какво трябва да се случи втория срок. И след това разбивам всеки срок по месеци. Аз правех това в години, в които нямаше чат GPT. Сега обаче, с специалните промптове, които са в наръчниците, вие можете да направите целите си с чат GPT без никакви усилия. Какво означаваше да имам тези цели за мен? На първо място за мен беше много важно да комуникирам целите с учениците си. Да, има такива, които си обръщат очите и такива, които са не ме занимавай с тези глупости. Винаги има такива ученици. Това не означава, че не си вършим работата. И това, което беше изключително важно е, че аз имах постер с целта за месеца в клас. И в началото на месеца обсъждахме каква е тази цел. Дори понякога карах учениците да си я запишат на испански и работехме по това. Когато присъединим учениците към целта за месеца или към учебната цел, към уменията, които ще развиваме, на мен включително ми се е случвало да ги попитам: добре, според вас как може да развиете това умение? Как може да се отпуснете да говорите повече на испански и да знаете повече думи? И тогава някой каза: аз уча думи най-лесно като ги пиша, аз уча думи най-лесно като слушам. Така че не трябва да си представяме учебния процес като нещо, което идва от нас, като единствени участници в него. Ние искаме да ангажираме учениците и заедно с това не ги включваме. Включете учениците в това как можем да постигнем целите си заедно. Отделете един час на това всеки да си направи на лист А4 прогрес бар или прогрес по целта за месеца. Това е много важно. По какъв друг начин ви помагат тези цели? Много просто. Структурата на часа. Когато имаме целите за годината, за срока и за месеца, взимаме целите за месеца и караме чат GPT да ни даде въпроси, които учениците могат да развият в рамките на 2 минути в началото на часа. И започваме всеки час с въпрос, в който учениците изброяват нещо, аргументират се или решават креативно проблем, свързан с уменията, които ще развият. 2 минути или 5 минути от часа. Готово. След като имаме програмата, като отново тук само докосвам някои от елементите, защото това е тема за цяло видео, след като имаме програмата, продължаваме с темата за структурата на часа. Нещо, което ми помогна изключително много, е да имам въвеждаща активност и завършваща активност за всеки час. Истината е, че понякога часа се планира сам, когато имаме много ясна структура и всеки час започва с една и съща активност и започва с различна активност. Разбира се, това не може да бъде абсолютно всеки час, но при мен 80% от часовете ми започваха с една малка топка, която се казваше Хосе. Имах въпрос за учениците и тъй като групите ми бяха между 10 и 12 деца по испански, хвърлях Хосе на всеки и им задавах въпрос. Например, разкажи с 2 изречения любимия си филм на испански. Тогава нямаше чат GPT и все пак ми беше по-лесно така. Накрая на абсолютно всеки час карах учениците да напишат тъй наречения exit slip на английски или на български, не знам всъщност как е на български, на един лист да отговорят на 3 въпроса, свързани с това, което са научили в часа и разбира се да ми кажат какво е домашното им на испански. Само това помогна много учениците да са в час и ми освободи много време. Тоест, когато имаме активност за началото и активност за края на часа. Какво обаче правим в средата на часа? В средата на часа лично аз имах, така да се каже, 5 папки. В тези 5 папки имах различни активности. В едната папка имах само диалози, в другата папка само писмени активности, в третата папка само активности свързани с четене. В четвъртата папка имах културни проекти и в петата папка имах кратки скетчове или кратки сценки, които учениците да направят на испански. И така не просто прекарахме известно време по учебника или правейки упражнения, но и от време на време си вадех по някоя активност и им давах. Нека да сложим всички елементи заедно. Имаме една седмица, която започва в понеделник. Виждаме календара. И виждаме, че в този календар имаме възможност за 2 блока по 90 минути, в които да планираме. Какво е първото нещо, което можем да направим? Първото нещо, което има смисъл да направим, е да се уверим, че всеки час, който преподаваме, има цел. Не просто цел, която е разписана от МОН, защото тя много често не ни помага, а добре разписана конкретна цел, която е разделена на първи и на втори срок и по месеци. И това можем да направим за 1-2 седмици. Какво се случва, когато вече имаме тези цели? Ами, когато имаме тези цели, можем да видим
какво нещо работи за нас, за да започваме всеки час с всеки клас по един и същи начин. Дали това ще е започване с въпрос, дали ще е започване с споделяне, дали ще е започване с предизвикателство, дали ще е започване с писане 2 минути или дори ще е започване с някакво раздвижване. Дали на края на часа учениците ще правят резюме, ще отговарят на въпроси или самите те ще пишат въпроси, които ще се използват в следващия час. Ако 1-2 седмици посветим на целите, следващите 1-2 седмици посветим на началото и на края на часа и следващата 1 седмица посветим на активности, които подпомагат целите ни за всеки час, реално ще имаме 1 месец, който след това ще ни спести години напред работа. Знам, че много от вас са скептични. И знам, че много от вас си казват, ама аз наистина го нямам това време, няма да се получи. Уверявам ви, аз съм била във вашите обувки и колкото повече си казвах, че нямам време за тази стратегическа работа, толкова повече се фрустрирах. И в един момент наистина намерих време за тази стратегическа работа и тя спести много време. Споменах ви, че освен с образование се занимавам и с кариерен коучинг. Много често работя с мениджъри, които са на доста високо ниво. Когато им предлагам неща, които биха улеснили работата им на тях, те казват същото. Нямам време, непрекъснато идват обаждания, проблеми, клиенти, подизпълнители. Уверявам ви, не съм работила с нито един човек за всичките 14 години коучинг и за всичките 20 години опит в образованието. Не съм работила с един човек, един единствен, който наистина, фактически, да няма време. С това отиваме и към третият важен елемент от управлението на време за учители, а именно нашия профил като педагози. Защо казвам, че е важен елемент? Защото има педагози, които са архитекти. Какво означава това? Означава, че те са много добри в това да определят целите на програмата. Те са много добри в това да правят програма, да правят структура, да измислят активности. Те са архитекти и на тях това им се отдава по-лесно. Отнема им по-малко енергия. Понеже обаче доста по-малка част от педагозите са архитекти, на всички останали ни е гадно и неприятно да се занимаваме с тази работа. Само че сега имаме един много ценен помощник и това е ChatGPT. И ако преди на мен ми е отнело няколко месеца да структурирам програмата за всеки един клас, сега може да отнеме само 1 седмица или дори 1 ден. Така че имаме педагозите, които са архитекти. Как да разберете дали сте архитект? Ако естествено ви идва да планирате, ако е много лесно за вас да определите образователни цели, ако за вас е много лесно да измисляте активности, които подобряват уменията на учениците, тогава вие сте архитекти. Следващият профил педагози, това са творците. Това са педагозите и колегите, които подхождат творчески, които имат нестандартни идеи, които обичат учениците им да са въвлечени в проекти, в извънкласни дейности, които не искат просто да изнесат една лекция, искат да въвлекат учениците, да направят нещо интересно, иновативно. Това са педагозите, които, да кажем, имат много интересни постери в класната стая или които се вдъхновяват, когато чуят идея за някой интересен проект и се включват. Това са творците. Следващият профил, това са комуникаторите. Кои са комуникаторите? Комуникаторите са тези, които обичат да разговарят с учениците, да ги слушат, да чуват техните нужди, да общуват с тях, да се свързват с тях и да им помагат да се почувстват чути и видени. Така че третия вид е комуникаторите. И разбира се, четвъртия вид, това са преподавателите или преподаващите. Това са тези от нас, които просто обичат да предадат своите знания, които умеят да обяснят много сложна теория по прост начин, които успяват да въвлекат учениците и да ги ангажират в това да разберат исторически събития и каква е връзката между тях, които много добре и в детайли познават предмета си и могат да го предадат. Не мисля, че има по-добър и по-лош профил, но смятам, че ако не сте архитекти, е възможно планирането да ви е малко по-неприятно. И това идва да ви успокои, че не сте сами и че имате много силен и мощен съюзник в лицето на ChatGPT. Ако сте архитекти, планирате добре. Ако сте творци, имате креативни активности и проекти. Ако сте комуникатори, се свързвате с децата и ги карате да се чувстват чути и видени. И ако сте преподаватели, познавате много добре вашия предмет и можете да обясните сложни неща по лесен и разбираем начин. Какво би ви помогнало да знаете какъв е вашия профил?
Няма нищо по-силно от това двама педагога или двама учителя, които са с различен профил, да се съберат и да започнат да работят заедно. Едно от нещата, които наблюдавам, че най-много липсват в училището, е кооперацията между педагозите. Смятам, че ако се съберете с колега, който според вас е архитект или според вас е креативен, а вие сте в друг профил, можете да прекарвате 1 час на месец. Това е дори 45 минути на месец заедно, да обменяте идеи и да си помагате един на друг. Смятам, че това може да промени играта. С това стигаме до четвъртия и последен елемент от управлението на време. За тези от вас, които са останали до тук, поздравявам ви, това е невероятно. А сега, кой е четвъртият елемент на управлението на време за учители? Четвъртият елемент на управлението за време на учители е как да въвлечем учениците по-активно в учебния процес. Ще ви кажа няколко съвсем прости неща, които може би са познати за много от вас, но лично аз имах нужда от много време, за да ги приложа в практиката си. На първо място, когато се наложи да раздам нещо, не го раздавам аз, а давам на учениците да го направят. За повечето от вас с опит това е много близко до ума. На мен обаче ми отне време да се науча да го правя. Също така разпределих роли в часа. Имах пазител на времето. Това е ученик, който отговаря всички да са на време и всъщност не ми се налага аз да следя времето за активността. Ученикът следи за времето. Имах и ученик, който отговаря за класната стая. Това не е ученик, който сам чисти, а по-скоро това е ученик, който се уверява, че никой няма да излезе от класната стая преди да си е почистил. Той не е някакъв шеф или надзирател, а е по-скоро този, който има малко повече авторитет и който може да помогне в това всички да си подредят работните места. На трето място имах и ученик, който отговаря по дисциплината. Точно така. Защо трябва да се справям с дисциплината сама, след като има един-двама, които могат да ми помогнат? Това са формално назначени роли, които аз сменях всеки срок или всеки месец. Особено по-малките ученици много се радваха на тези роли. Понеже вече взех достатъчно от времето ви, тук искам да ви оставя с следния въпрос. Какво още можете да делегирате на учениците? По какъв начин може да ги включите в процеса? И как можем да обърнем начина си на мислене от това, че ние преподаваме, към това, че ние фасилитираме учебния процес? Как можем да включим учениците в това да разберат какви са учебните цели? Дори да ги формулират самите те. Как можем да включим учениците в това да проследяват целите си? Как можем да включим учениците в това да вършат работата заедно с нас? Възможно ли е от време на време ученици да си разменят работа и да проверяват работата си едни на други? Можем ли да направим отговорник по домашните, който да проверява кой е направил домашното си и да ни дава този списък или отчет в рамките на часа или седмицата? Как можем да възложим роли на учениците, които ще развият отговорност и умения за колаборация и комуникация в тях? Надявам се, че това видео ви е било полезно. И тук искам да ви задам един много важен въпрос. Кой от сутрешните ритуали или протоколи можете да използвате? Дали това точно преди да отворите очи да визуализирате нещо позитивно, дали студения душ, дали гледането към слънцето сутрин, ако разбира се ставате в момент, в който има слънце, или студеният душ, или пък малка физическа активност до 2-3 минути. Кое можете да приложите сутрин? Как можете да отделите 90-минутни блокове в рамките на следващият месец, за да създадете целите за часа си? Или ако вече ги имате, за да създадете ваша авторска структура на часа, активност с която да започвате да вършвате часа. Нека ви напомня, в описанието на видео имаме наръчник цели в час и безплатния наръчник за структура на часа. Кой е вашия педагогически профил? Дали вие сте архитект, дали сте творец, дали сте комуникатор или преподавател? И по какъв начин можете да ангажирате учениците още повече в час, възлагайки им роли и задачи? Ако ви е било полезно, моля ви, абонирайте се за канала. Имам и една много вълнуваща новина за вас, а именно, че съвсем скоро ще започна да работя по издаването на първата ми книга за педагози и за хора, работещи с хора. Ако искате да сте от най-първите, които ще я прочетат, моля ви, пишете ми на educompassbg@gmail.com. Абонирайте се за канала, ако още не сте го направили. Напишете в коментар какво ще приложите от днешния епизод. И ако това съдържание е било полезно за вас, споделете го с колега.